Здравейте, на всички от YouTube. Сега, изчакайте само да видим дали снимаме нещо така. Така. О, добре. Снимаме. Окей. Така. Днеска играем една игличка, така се свали за... Няма само в канала ми да има CS. Така. Медик. Играем днеска. Една много яка игра. Когато се казва Team Fortress 2? От Steam е. Така. И окей. Кам. Окей. О, нищо не виждам. Ура! Та игричка за първия път ли играя? Ма много забавно. Както виждам. Така, целихме го то. Има линк в описанието за играта, откъде може да си изтеглите. Ама предполагам, че знаете. От Steam-а. Ама аз след това ще оставя линк. Трето... За малко му беше края на живота. Ма точно за малко. Игра на някаква на някакви настройки, където изобщо не мисля, че играта. Да ме и при вас да е така. Така. Тя ги обезглавих. Ох, 148 демич. Така. Така. Ох, хора. С мой микрофон. What? И добре де. Така. Пожаме. С... Team Fortress 2. Ай, как ме се чу. И хора, само ви кажа, че вече няма да имат CSGO. Защото... По някаква причина... ми крашва постоянно играта. Не знам защо по дяволите ми крашва играта. И да. Ето, падни убиве! Чош, чопанар. Можете ли да губаш дидачки език? Бзикам се. Аре бе, окей. В този клип нещо не имам се. Така. Тук не мога да се влезем. Аз не знам защо не трябва да се влезем. Ама чувате звука на играта? Тейнкс. Обезглави по тоя. Ахахаха. Хора, хора, хора. Не, не, не. О, Тони обезглави. Ужас. Така. Това е една трудна игра. Не чуете, що съм толкова слаб, защото е трудна игра. Това е... И си... Не, аз не имам какво вече. И хора, както ви казах, играта...
What? CSGO? Няма да има. Не знам защо ми караха. И тук още се самоубих, ако сте забелязали. Момента правя бъни хоп. Къде са другите, ле? Окей, няма ги. Окей. Това хубаво, патронки. Може ли някой да ми обясни къде са другите? Ужас! Приготвяме. О, ето ги бе. Ай, как се че. Не, не, фаси за мене, фаси за мене. Беги. Ужас. То ми изпада HP-то, бе. Ужас, ужас. 3-6 демидж. Бе, не бе. Манки, здравейте. О, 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 о. Ужас! Ай, някой ме опари, доста лошо. Ай, няма някой. Ужас! Бегай, бегай, бегай. Медик. Окей, 110 демидж. Пожаваме напред. Ужас! Е, убиха ни. Е. Чакаме. И това ще е геймплейчето. И дано ви е харесал клипчето, абонирайте се, когато искате правете. Лайквайте, щупете, ако искате. Извинете ме, така. Щупете лайк от лайк бутона, щупете от лайкове. Това го убия се, защото е мазен. Виктори и фаша е от този клип. Дано да ви харесал. И аз бях пети леле майка ми. Пепи Атанасов и бай бай. What? Не мога спор клипа.